Също така е поздрав от Феката за неговата дестеричка Асито. Асе, очи се. Аз съм доволен, че е завършила музикалното. Пашо свира заради нея. И си жив и здрав. Сега малко ще обърна на нейната слабост. Тя умира за народна музика и пак ще дойде на нова булка. Булките нема старата за. Ти се притеснава, Яки? Не, аз въобще не се притеснявам. Нема, се изложим, нема, ма. Буко, ти е само мастика. Ще му купим още две бутилки, проблема е нулев. Той има. Така, малко народна музика, специално за, за Асето. По случай случката, че е завършила и че дай Боже да продължи, да се жени, да иска. Какво ще това да прави? Oh,
Заповядай, това е от вас. Това ми е много скъп подарък. Защото постоянно нямам видица и гледам хората вече. Аз нали съм се гледал се майка, айчето, там, други, там, и подобно. Да ми спогувате и все нямам. И гледам хората си режат тук. Стара ножка. Ама айде, не, бе, сега бе си го имаш. Ма това е, значи, голяма комбинация, бе, братче. А, той има още много не стая с него, бе. Ти не си ги проверил. Чеки, има ли? Има цикия. Да видя ножа, ножа. Да, бе, няма проблем, сега ще го покажем. Чури! Ще видиш, да има чури, много чури. А, да, да, има тук испанци, да го имам. Може да ходиш и някоя пути. Мисля, първото дете го отваряме за бира, за уиски. Обяснявам, да виждам. А, да го обяснявам, че това съм малко... Сам аз съм кларнетист. Другото да режиш. Не. Не глави, не глави, не хляб, само хляб. Той обещава, че от 2000 марки няма да режим хората, разбирате ли? Става просто за сватби и такива роб. Обещава, обещаваш?
Ми точно това искам да ти кажа, защото аз търся ножица, има ли да ги режа тези музиканти? Има, имаме човек, ние сме тук, ето. Айде, покажи да свършим тържеството. Мишко, ние ножицата сме оставили в турбенцето. Това ще ми оправи, има. Ооо, ма те не се пошаля, ще видят те урощата. Не преврите прибори. Да. И така. Извинаваме се, господин Лавтов. Продължаваме с гайди там, сега ни голем. Ела сега ти какво ще направиш тук? Слушай, кога ние сме малко... Е, виж, Жако, какво ме е подарил тук? Не, точно така, има... Да, от София тук. Това е специално значката на ромите в света. Значи аз минавам и за ром, и за турчин, и за мусулмани, и за българин, и за евреин, и за все. Ела да видим какво ще направим истер. Ела бе да се изложим към море, да бе тук. Да се помагам бе човеку. Ти претестуя хората познавачи. Между другото искам да ви кажа най-важното нещо. Преди да свири, за да може да речете, ей, човека свири. Чакай малко бе човек. Ти бе, сега ще държи на вършен. Нали, тук, където сме ние, този гараж го е построил господин Петър Лов. Вие спешно бая пари загубете, ама и той загуби мога. Който е работил в моята фирма, само е губил. Не е печено. Също и аз. Продолжайте, если дома.